И здравейте хора, аз съм Георги и в днешното видео идвам, защото ви обещах на 21, че ще кача видео, че ще отивам в един ресторант и че ще снимам оттам влог, но така не успях да го снимам, но и сега не мога да ви кача нито видео на Fortnite, нито на някаква друга игра. Ако искате и си мобайл мога. Пишете ми утре или други ден ще играя. Защо не мога на Fortnite? Защото... Ще да върна така. Не мога на Fortnite, защото лаптопа ми бръмчеше си едно мотор. Нали знаете как моторите на тия дърт байковете, дето им викат, бръмчат. Така ми бръмчеше лаптопа и го занесах при вуйчо ми. И той каза, че ще го заведе на майстор. Му казвам, че на мама ще го дадем този мой лаптоп и аз ще отидем с него някакъв ден да видим някакъв по-ефтин компютър, нали, настолен компютър, не преносим. Не говоря за лаптоп, говоря за преносим лаптоп. И може би ще го вземем, защото мен вече ми писнал този лаптоп. Сигурно съм се изръсил 3000 лева да му давам за ремонти. И то на батерии, екрани. Сега пак трябва да му дам и за да му изчистят процесорите или там, който и да е. Вече ми писна. 4 години. 4 години 3000 лева. С тия 3000 лева до сега съм се взел не знам с колко неща. Просто вече ми писна съм с лаптоп. Имам монитор, имам клавиатура, имам маунспатиан. Всичко, което ми трябва за един компютър. Нали, говоря и за монитор, и за компютър, а не за лаптоп. Принципно почнах с този лаптоп да играя силни игри и сигурно заради това е, нали, така в зле състояние. И не знам, просто не мога вече да го използвам. Вече не искам да го използвам, защото е твърде стар. 5 години вече. Acer беше. Acer. Ще слезнеш от леглото. Просто тъжно ме, че ще се разделя с нея. Няма да се разделя, майка ми ще го използва, ама няма аз да го използвам, нали? Да не пече. Няма аз да го използвам, но майка ми ще го използва, защото нейният е Dell, много стара версия. Така мисля, не помня. Но, може би ще го дам на нея. И да не очаквате скоро Fortnite видео или каквото и да е някакво видео, защото не мога да се сетя какво да кача. Ако искате, пишете ми в коментарите на какво искате, на Brawl Stars ли, на FC ли, или пък на някаква друга игра. Предложете ми в коментарите. Ще избера. Много ви се моля да изберете, само че да не е за компютрите, ще се махнеш ли. Epic Games нямаме, но предлагате от Epic Games някакви игри в това. От Epic Games Launcher или Store. Много моля. Просто в такава ситуация съм сега, че не мога да качвам. Моля ви се просто ама подкрепяте, защото може би някакъв ден и когато и вие сте в такава ситуация, ако имате YouTube канал и ако сте вие в такава ситуация, бих и аз ви подкрепил по същия начин. И няма да спирам, нали, с снимането като цяло, защото преди 6 или 7 месеца бях качил, че спирам като цяло вече с снимането. Тогава не знаех какво говорех. Просто бях в голяма депресия. Защото скъсах с гаджето. Не, нямам гадже. Знаете ли защо? Защото момичетата не ме харесват. Затова. И просто не ми се качваше, защото не знаех какво да качвам. Мога да кача на FC Mobile някакво видео да ми видите баш отбора. Ако искате сега мога да кача и сега ще го заснима и... Айде, чао. Дано се видим. Абонирайте се, сабскрайбвайте се, нали, лайквайте, и чао.